За да направите справки в качеството ви на физическо лице за подадени в НОИ болнични листове и изплатени обезщетения при болест, трудоустрояване и майчинство, след успешен вход в портала, и необходимо от менюто електронно осигурително досие, да изберете електронно социално-осигурително досие за осигурени и самоосигуряващи се лица. За да получите информация дали издаденият ви болничен лист от лекар или лечебно заведение е представен в НОИ, изберете раздел «Болнични листове» в лявата част на екрана. В секция «Период по начална дата на болничния лист» въведете период от месец, година до месец, година, в който попада началото на болничния, и натиснете бутона «Търси». За да получите справка дали осигурителят ви е подал необходимата информация в НОИ и дали обезщетенията ви по болничен лист или майчинство са изплатени, изберете раздел «Обезщетения при болест, трудоустрояване и майчинство» в лявата част на екрана, след което попълнете секция «Период по начална дата на обезщетението» и натиснете бутон «Търси». Имайте предвид, че за обезщетения по болничен лист, началото на периода и месеца, в който попада началото на болничния, а за майчинство началото на периода е месеца, в който е възникнало основанието за изплащане на обезщетението по подадено заявление-декларация при работодателя. При наличие на данни за избрания от вас период, те ще се визуализират на екрана, и за да получите подробна информация за изплатените суми, изберете «Преглед» от колона «Данни за изплатени обезщетения» вдясно на екрана.